в рамките на програма за трансгранично сътрудничество между Република България и Република Македония 2007-2013 и в изпълнение на основната й цел устойчиво развитие в граничната зона в подкрепа на по-широките европейски усилия за сътрудничество и интеграция, Сдружение на Фокус България, водещ партньор и Община Карбинци, Македония стартира изпълнението на проект Картографиране на културното наследство на общините Струмяни, България и Карбинци, Македония и стимулиране развитието на културен туризъм чрез интегрирани туристически продукти. КУЛТ, референтен номер 2007 CB16 ИПО 007-2011-2-44. Общите цели на проекта са: насърчаване развитието на трансгранични културни туристически продукти и разнообразяване на съществуващите трансгранични туристически услуги в общините Струмяни и Карбинци и стимулиране балансираното развитие на периферни икономически зони в България и Македония и популяризиране на културния туризъм като сектор за генериране на доходи в икономиките. Община Струмяни се намира в Югозападна България, съставна община на област Благоевград. Общината има 21 населени места с общо население 5778 жители към 1-2-2011 година. Административен център е село Струмяни. Съвсем близо до селото на 1 км тече река Струма. Територията на общината се простира по източните склонове на Малешевска планина, долината на река Струма и западните дялове на Пирин. Един от важните европейски пътища Е79 пресича територията на община Струмяни. Това е най-късият път от Северна и Източна Европа към Северна Африка. Природата около Струмяни впечатлява с красотата си най-вече заради планинските зони на Малешевската планина и Пирин. На територията са разпръснати над 30 пещери, скрити и живописните скални образования. В селото е изграден исторически музей, където е съхранена цялата история на община Струмяни. В отделни експозиции са подредени експонати от неолита, древността през средните векове до днешни дни. Сред изключителните природни гледки на село Илинденци, в подножието на Пирин планина на площ повече от 10 декара е разположен уникален скулптурен парк. В парка са експонирани творбите на редица български и чуждестранни автори, превърнали се в художествена реалност по време на ежегодните скулптурни акции с начало 1998 година. Днес арт-центъра се превръща в богата колекция на монументалното съвременно парково изкуство на над 65 утвърдени имена в скулптурата от България, Австрия, Индия, Япония, Холандия, Франция, Словакия, Румъния, Израел, Швеция, САЩ, Канада и Мексико, така и на работите на редица млади автори, сега започващи творческата си дейност. Карбинци е село в централната част на Република Македония, център на община.
Общината обхваща 29 села в котловината Ежово поле по средното течение на река Брегалница на площ 229,7 квадратни километра. Населението на общината е 4012 към 2002 година, предимно македонци с голямо турско малцинство. Над Карбинци се издига планината Плачковица, средно висока с богат геоморфологичен състав. В нея са обособени 3 каньона и 5 малки пещери, от които 3 са осветени и пригодени за посещение. Общината предлага чудесни условия за туризъм с красивата си природа и богато историческо наследство. Богат е и културният календар на двете общини. Струмяни чества своя църковен празник на Свети Свети Константин и Елена с богата фолклорна програма, изложба и курбан. В селото се провеждат празник на виното с възстановки на древни ритуали и международен фолклорен фестивал Малешево пее и танцува. Карбинци чества празника на общината на Спасовден с богата фолклорна програма. За успешното изпълнение на целите на проекта на територията на двете общини бяха извършени следните дейности. Проучване на съществуващи исторически, културни и антропогенни ресурси в общините Струмяни и Карбинци и оценка на техният потенциал за създаване на нови културни туристически продукти. Разработване на един съвместен трансграничен културен туристически маршрут на базата на наличните ресурси на общините Струмяни и Карбинци. Разработване на 2 модела за управление на най-важните културни обекти на територията на общините Струмяни и Карбинци по устойчив начин. Провеждане на широка промоционална кампания. Провеждане на кръгла маса в Струмяни и семинар в Карбинци с заинтересованите страни с цел да укрепи капацитета на граничните общини да прилагат модели за съживяване и запазване на културното наследство и превръщането им в туристически обекти. В резултат от изпълнението на дейностите бяха картографирани и проучени 29 туристически обекти на територията на община Струмяни, от които археологически обекти. 1 ранно неолитно селище, 2 късно антични обекта, 1 антично селище, 1 селище от късно елинистичната епоха, 1 ранно средновековно селище и 1 селище от ранно желязната епоха край село Илинденци. Късно антична крепост и праисторическо селище край село Микрево, античен некропол и 2 селища от желязната епоха край село Гореме. Късно антична крепост край село Студена вода. Беше разработен интегриран туристически продукт на базата на съществуващите туристически ресурси в Струмяни и Карбинци.
Разработени са два модела на управление на културно-туристически обекти от двете общини. Отпечатани и разпространени са безплатно книга-албум, DVD-презентация с този филм и флайери. Създаден е и уебсайт на проекта. В рамките на проведените проучвания се очертаха и приоритетни обекти на културно-историческото наследство на територията на община Струмяни, препоръчани за включване в туристически маршрути. Микрево – Горно градище, антично селище и средновековна църква. Обектът се намира на 2,8 км северо-западно от центъра на село Микрево. Той е разположен върху плоско плато с стръмни склонове, оформено от втора над заливна тераса на Струма. От северната и южна страна е ограничен с дълбоки дерета. Няколко концентрации на строителна керамика са локализирани във вътрешността на обекта. Непосредствено до ръба на западният склон на платото, в резултат от интензивна иманярска намеса, изцяло е разкопана еднокорабна, едноапсидна църква, изградена от ломени камъни, споени с бял хоросан. Непосредствено под платото, на което се намира обекта, е открита и раннохристиянска епископска базилика. В долината на Струма има три епископски центрове, този в Сандански, Крупник и Микрево. Обектът в Микрево е проучен от 1996 година. Установи се, че постройката е от 4 до 6 век и има три фази на строеж. Това е трикорабна базилика, сапсида, нартекс и баптистерии. До баптистерия е открита уникална писцина с формата на кръст, вписан в кръг. Стените са покрити с разноцветни стенописи. Под владишкия трон се намира част от хризма, монограмата на Исус Христос. Село Велющец, Малишевска планина. Църква Рождество Богородично. Неизвестно кога е започнало строителството на църквата, знае се, че е завършено през 1858 година, когато е станало и освещаването й. Изграждането се осъществява сред писмено разрешение на турските власти в Солун. Храмът представлява трикорабна псевдобазилика с притвор, външна галерия и камбанария. Ценност представляват стенописите от 1910 година, банска иконописна школа Димитър Сирлещов, сина Моминчо и майстор Андон. Те покриват част от южната фасада на вътрешните стени, 134 сцени, фигури и медальони, като освен традиционните евангелистски сцени са включени и сюжети с поучителен характер, отразяващ възгледите на дарителите от Възраждането. По иконостаса има дърворезба и от по-късен период. Сред иконите от втората половина на 19 век, рисувани от неизвестен художник, интерес представлява тази на Свети Илия с 4 коня. Село Игралище, Малишевска планина. Църква Успение Богородично. Строежът на църквата е започнат през 1878 година и е завършен през 1882 година. Градена е с дарение от местни хора. Камбаната е отлета през 1884 година от самоковски майстори. Камъните за строежа са изваждани от околните дерета с волски впрягове. Осветена е през 1910 година.
В архитектурно отношение представлява трикорабна псевдобазилика с открита галерия от към южната страна. Ценност представляват дъщените тавани, апликирани богато с декоративна живопис, декоративната живопис по колоните 1898 година, Амвона и Проскинтария. Иконостасът е украсен с живопис, а по венчилката и царските двери има дърворезба. Ценни са и 30-те икони 1883 година, дело на представители от фамилията Молерови, църковните мебели и два ковани свещника. Църквата има и някои икони от светогорските манастири. Църквата е обявена за паметник на културата с местно значение. Село Цапарево, Малешевска планина. Църква Свети Димитър, построена е в центъра на селото през 1847 година. По данни от стари предания, тук е имало църква от преди 5 века. Във вида си от 2003 година е полувкопана в земята, трикорабна псевдобазилика с слабо изявена апсида отвън, а от юг и запад с открит притвор. Дълга е 14 метра и широка 12 метра. Ограден е с църковен трем, с пейки за сядане, над които са поставени надписи върху каменни плочки с имената на тези, които имат право да ги вземат по време на църковни тържества. Ценност представляват трите дъщени апликирани цветни тавани. Трите слънца на северният кораб, иконата Христос Съдържател, в централният кораб, шесте кубани свещника и сребърният потир с релефна украса. В тази църква е осветено знамето на въстанието от 1902 година, наречено Горемско въстание. Село Микрево, църква Свети Георги. Решението да се изгради църквата датира от 1924 година и е по инициатива на видният общественик и свещеник Трендафил Костадинов, родом от село Палат. Строителството на църквата е започнало през 1925 година в горната махала на левият бряг на река Микревска. Разполага с обширен двор с зелени площи, в чието западен край има допълнителна църковна сграда. Строителите на църквата са местни майстори от селото. Средствата са събрани чрез дарения от хората от селото, съседните села, а дори и от Тупница. Село Илинденци, църква Света Марина. Намира се в центъра на селото, на мястото, където първо в миналото е бил построен баптистериум, а по-късно турска джамия, която след 1913 година преустроена в параклис от преселилите се тук жители на Горна и Долна Врабча. През 1920 година параклисът е преустроен в църква, представляваща еднокорабна базилика. Църквата е основана през същата година. Църквата разполага с женско отделение, при иконостаса има икони, донесени от недействащи параклиси в района на Мелник. През 1960 година е извършен основен ремонт и преустройство на църквата, направен е нов иконостас, архиерейски трон и столове за богомолците. В този си вид църквата е основана на 10.11.1960 година, следва още един ремонт през 1974-76 година. Храмовият празник се отбелязва на 7 юли с тържествена литургия и курбан. Причината църквата да се нарича Света Марина е намерената икона на светицата, зазидена в стените на старата джамия, преди да бъде преустроена в православен храм. Изографисването на църквата е осъществено в периода 1980-1991 година от художника Никола Нанков от град Шумен. В олтара са изписани сцените носене на кръста, слизане в ада, в църквата преображение Господне, кръщение Господне и Воскресение Христово, на балкона Успение Богородично, на тавана Господ Съдържател, а на четирите ъгъла на кубето ликовете на евангелистите Матея, Марко, Лука и Йоан. На иконостаса са окачени в два реда икони, рисувани от руският емигрант Никола Шелехов, като втория ред са апостолите и композицията Тайната вечеря.
село Палат, Малешевска планина, църква Свети Димитър. Църквата е построена югозападно от селото, на десният бряг на почти безводно дере. Представлява каменна трикорабна псевдобазилика с размери 20 метра ширина и 30 метра дължина с обширен навес от запад и от юг. Строена е през 1850 година и е опожарявана два пъти по време на Кресненско-Разложкото въстание през 1878 година и през 1913 година от гръцки войници. Възстановена е през 1919 година, когато Палат е общински център на селата Вълково, Драката и Микрево. Църквата има голям трем, който е можел да събира до 500 души, а в двора е намерило място старото училище. Камбанарията е изградена през 1860 година, отделно от църквата и представлява кула, висока над 10 метра. Камбаната тежи повече от 100 кг и се чува надалеч из планината. Отлята е в Самоков от Бакър, събран от местното население. Под камбанарията има кладенец дълбок около 20 метра, от който се черпи вода за нуждите на църквата. Върху западната фасада е изписан разгънат вариант на Страшният съд. Стенописите по вътрешните стени 1909-1910 година са дело на Димитър Сирлещов, Банска иконописна школа, Михал Коголев, Костадин Марунчев и други. Иконостасът от същото време, като стенописите, е рисуван с частична резба върху царските двери и венчилката. Ценност представляват още потирът и дискусът от сребро и иконите от 18-19 век. На територията на община Карбинци се очертават следните приоритетни обекти на културно-историческото наследство, препоръчвани за включване в туристически маршрути. Археологически обект Бъргала се намира в подножието на планината Плачковица, на десният бряг на Козячка река. Градът е укрепен с яки зидове и представлява фортификационно съоръжение с трапецовидна форма, разположена на северо-запад, юго-исток. Открити са две порти, заобиколени с отбранителни кули, общо са 11, предполага се, че са били 21. В рамките на укрепената част са открити трикорабна епископска базилика с полукръгла апсида и баптистериум. Разположена е на видно място и надвишава по големина останалите обекти. Епископската резиденция е разделена на жилищна и производствена части, а в производствената част са открити работилница за стъкло и винарна. Интерес представляват голямата и малката бани с сауна и хладен басейн. Подът и стените в помещенията са с инсталации за подово и стенно отопление. Под нивото на пода е разположено помещението с огнището за затопляне на водата. Извън градските стени са открити трикорабна базилика и гробница.
Църквата Свети Георги се намира извън градските стени на Бъргала, в непосредствена близост до Югоизточната кула. Изградена е в края на 9 век или началото на 10. Изографисана е през 12 и 14 век, църквата не е прекъсвала да функционира от своето изграждане до днес. Мухамед ага джамия, изградена е през 1668 година в чест на султанският наместник Махмуд ага. Единственият извор за историята на джамията идва от надписа върху мраморната плоча над входната врата. Джамията се намира в южната част на село Радание, на 6 км от Карбинци. Със своите стилови особености и архитектура джамията представлява значим паметник от османският период. Обектът е в процес на консервация и реконструкция и скоро ще бъде готов за посещение и религиозни обреди. На 2 км югоизточно от Карбинци в местността Бещепе е открит римски некропол от 1-2 век. Представлява комплекс от 5 могили, една от които е разкопана и консервирана с възможност за посещение. Некрополът е изграден в непосредствена близост до римското селище Анче –